Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Мария и днес в Cold Market сме заедно с доктор Димитров, с когото ще ви представим един изключително вкусен и удобен продукт. Това е продуктът Nupo One Meal, който е изключително полезен и удобен за хората, които нямат време да прекарват часове в кухнята. Здравейте, доктор Димитров! Здравейте! Разкажете ни повече за Nupo. Nupo е датски бранд, който е на пазара вече няколко десетилетия и се ползва на световната сцена с доста добра репутация. Създаден е предимно като клинично хранене и първоначалното му приложение е било в болнична обстановка за определени състояния и медицински нужди. Постепенно е придобил популярности като продукти за приложение за по-широка употреба, т.е. хората в ежедневието да могат да ползват едни продукти, които са с доказани свойства. Така че Nupo е един реномиран бранд, който идва от Дания и който е посветил целия си път на развитие на това да създаде формулировки за едно пълноценно здравословно хранене, което да помага на хората да живеят по-лесно, по-леко, по-здравословно, да се отърват от излишните килограми и съответно да наблегнат на превенцията на социално значими заболявания, които идват от наднорменото тегло. Да. А това тук са заместителите на храна, които са под формата на шейк. С точно какво така. Те са по-различни от останалите смутита? Първо, те представляват едно цялостно решение за заместване на цяло хранене. Nupo е част от международната система и е сертифициран бранд, който е част от структурата на така наречената TDMR общество или Total Diet Meal Replacement общество, в което фигурират няколко подобни бранда с претенциите да имат качества, които могат да се използват в определени медицински състояния. Като такъв, той е разработил няколко линии от своите продукти. Едното, за което вие говорите, е One Meal, заместителите на хранене, и те имат за цел да заместят едно или две хранения през деня. Осигуряват пълноценен профил от макро и микронутриенти. Имат фибри, имат достатъчно протеин в правилно съотношение с въглехидрати и мазнини и микро и макровитаминен състав. Така че на въпроса ви с какво се различават? Различават се с това, че са едно пълноценно хранене, което същевременно е с редуциран брой калории, води до ситост в следващите 4 часа и ви кара се чувствате добре. Тоест една такава бутилка е напълно достатъчно да заместим храненето си. Когато сме в движение, когато бързаме, можем да изпием такъв шейк и това да ни е достатъчно, вместо да закусваме. Точно така. По никакъв начин няма да се лишите от хранителни елементи, когато се доверите на съдържанието, което има в тази бутилчица, защото тя наистина е предвидена да замести цяло хранене. Дали да е закуска, дали да е обяд, дали да е вечеря. До 2 пъти на ден, конкретно от тази серия. До 2 пъти на ден? Да. А продуктите са веган, без добавена захар и без лактоза. Да. По какъв начин това подпомага нашия организъм? Цялостно извадени са негативите на това, което по принцип в една цялостна храна, в никакъв случай нямаме за идея да заместим нормалното хранене, това, което трябва всеки един от нас да избира в хранителния магазин, но този тип улеснени продукти са фокусирани върху това да съберат най-доброто от едно балансирано меню. Ако ви задете една ябълка, то на нея ще липсва протеина. Ако хапнете парче пица от улицата, на нея ще липсват също протеин, ще имат твърде много въглехидрати. Тоест тук сме сложили балансирания състав с витамини и всички хранителни вещества, като сме извадили съответно тези, които водят в едно хранене до нежелани ефекти. Повечето мазнини, лактозата, захарта, така че да може да бъде по-широко приложимо към хора, които имат и лактозна, и глутенова непоносимост. Да. Така че... А за какви хора препоръчвате тези продукти? За хора, които... За всички. В смисъл, всеки може да ги ползва. Първо, че те са в удобна опаковка, те могат да бъдат носени с вас в дамската чанта, по време на работа и практически
са за хора, които малко или много искат да заменят храненето на крак или този тип хранене, което по принцип води до проблеми, хапвайки някаква фастфуд навън, с нещо по-здравословно. Вечерята, закуската, те могат да бъдат направени в домашна обстановка, да бъдат съобразени, да им бъде отделено повече време. Но когато не може да отделим достатъчно време на това да изберем правилната храна навън, това е правилното решение. Да, и предполагам помагат за сваляне на килограми. Да, препоръката на НУПО конкретно за тази линия е, че едно хранене заместено на ден с този тип продукт от One Meal серията, защото имат други, това конкретно One Meal серията, води до контрол на теглото. Докато 2 хранения на ден, представете си, че заместите обяд и вечеря, водят вече до редукция на тегло. Те съдържат 220 калории, т.е. едно хранене, което ви дава всичко, достатъчен брой белтъчини, 25 грама на хранене, но същевременно с нисък калориен прием, е гаранция, че вие няма да не само да качвате, а ще сваляте килограми. Да, препоръчва ли се за хора, които спортуват активно? Разбира се, всеки, който спортува активно, би искал да бъде в добра форма и това означава да има достатъчно мускулна маса и достатъчно нисък процент телесни мазнини. Когато се храни по този начин, той осигурява протеините, които са необходими за изграждането на мускулатурата и същевременно се пази от натрупването на излишни мазнини, от прекомерните въглехидрати и мазнини, които идват от храната. Виждам, че шейковете са с различни вкусове. Това би било голям бонус за хората, които обичат да разнообразяват, като те са с ягода, ваниля, шоколад и лате. Кой бихте ни препоръчали най-много? Кой е вашия любим? Аз обичам ванилята най-много, но повечето хора и пациенти, с които говоря, споделят, че кафето, което аз много рядко ползвам, им е любимо, тъй като споделят, че бодростта, която носи, усещането за това, за вкус, след това казват, че нямат нужда да пият кафе, а ситостта, която носи продукта след изпиване, е това да ти даде ситост до 4 часа заради протеини и фибрите. Тоест, той елиминира чувството на глад, същевременно води до бодрост и продукта съчетава няколко ефекта в едно. Да, доста хора обичат кафе. Предполагам, това ще е фаворит за всички тях, защото приемайки един шейк, те се набавят нужните витамини и по същия начин могат да се насладят на вкуса на кафето. Абсолютно. Без то да е вредно, без добавена захар. Точно. Да, много ви благодаря. Определено бих се възползвала и бих опитала шейковете. Ако и вие искате да се възползвате от тези продукти, може да ги поръчате на сайта на coldmarket.bg.